Значи, като съм започнал така мило на футболна тема, продължавам. Няма как да не отбележа факта, че тимът на Левски остана без собственик. В Шампионската лига тази година резултатите са все едно се играе хандбал. Ти не трябваше ли да влезеш с сигнал? Моля! С сигнал трябваше да влезеш. Да, трябваше да влезна с... Трябваше да влезна с вируската музика. Чакай малко. Що? Нема виж какво да какво чакам. пише тук. Сигнал влизане. И аз се качи отгоре и влез с сигнал. Али, верно бе. Еми, от тук са ме прекарали, от тук съм дошъл. Що ли, моля влезна така? Не, с сигнал. Ескалатора върви и нагоре. Мини по него и нагоре върви. Моля се повоза. Да не го включиш нагоре и после не можеш да слезеш надолу. Това не работи, бе. Айде, качвай се пеш. Айде, пеш. Почнал съм на футболна тематика. Младежите до 21 години днес за малко да бият националния отбор, а Божинов продължава да пее. Кой може да каже и да даде най-реално отговори на всички тези мистерии? Разбира се, моят приятел Гацо Бацо! Така, по-друго. Нали? Мали! Това е защото аз знам как се случват нещата и преди да свириш, нито ние сме стадо, нито ти си овчар. Прав си, господин Шарлопов. Нема мръдна бойде. Как си, кажи? Господин Бачов, как сте? Виж, като здравейте от Кнежа! И само поздрава, моите хора! Кнежа, най-уя град. Това е единствения град, къде са подпали и изгоре пожарната, ако не знаете. Така ли е? Бе, единствения, къде изгоре пожарната и Каруцо се ударил самолет. Значи, това го казвам без никаква ирония. Иначе, виж какво, Фантомас, иначе съм добре. Като Божинов съм. Треп, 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 треп на дъжул на една рекия и гъсто вино. Много обичам. Уважаеми зрители, имам чувство, че това нещо трябва да малко време ми трябва, за да мога да асимилирам. Аз съм човек и ще видим след рекламите. Казвам отново добър вечер, здравей на Гацо Бачов. Марава Джингиби! Да, здравей. Чай ти кажа нещо. Кажи. Тук тази треньорка не я видя. Я знам тази треньорка. Много качествен човек, много ми хареса. С много сериозни качества ще продължа да разговарям с нея, да я показвам по телевизора. Много стойностна. Да, кажи сега. Едно време накараше Дола да игра Лев Беко Кнежа. Що? Що накараше? Имам талант, ама не отидох, защото много студено в тази Кнежа, бе. Да, бе, така е, бе, студено. Студено е там, амплитудите са големи. Да, голямо е, да. Значи, зелките ще да прокиснат от студзеето. Така са вледения, че не можа да ги нарежа на салата и си правих снежни човеци с тех. Това не е истина сега. Значи, между другото... Не е истина. Искам да благодаря, предния път те помолих за екип ми, искам да благодаря за новия екип, близки чепици. Искам да благодаря на човека там, борда на директорите, къде държи контролния пакет акции в отбора на Бацо Мала, нашия менеджер Диан Младенов, да благодаря. И за Диан Младенов, заплатата! И да поздравя домакиня Ласко, който ми взе тия неща и всеки път ми засича мача по 45 минути. Штрак и е нека някаква глупост. Добре. Благодарности. Ако ми вземеш една топка... Добре, кажи сега за Челси, поне ти говори за Челси. Ти никога не си играл в Челси. Така като ти започнал днеска да говориш истината, така? Но никога не си играл в Челси. Ти лъжеш. Я ли не съм играл? Ти не си играл. Бега от тук, пъти. Нема да бега. Не съм па играл от Челси. Не си разбира. Бега пъти, ще ми кажеш, че съм играл от Челси. Я така се раздавах в Челси, че то Франки Лампард ма гледаше като шопар, коги попикая от чужда царевица. Чакай, бе. Бега пъти, я така да гледаше. Докажи ми. Имаш ли нещо от Челси, което можеш да ми покажеш, което ти е останало от Челси, за да ми го докажеш? Да, останало ми е. Какво? Едно дете от Джон Тери. Това ми е останало. Добре, кажи сега за Левски, искам да те питам. Левски остана ли без собственик днеска? Какво ще стане, ако отборът фалира в крайна сметка и няма кой да плаща заплатите? Какво ще се случи? Какво ще стане? Какво? Ще стане бунт в бежанския лагер на германците. Това ще стане. Удри, удри,
Гнясане с подвъргане, те И това ще. някакви слухове, че той Спас Русев искал да избяга от Левски. Това верно ли? Аз не знам, Верно нямам е, бац. информация. Верно е. Бай Спас подарява Левски и я мисля го взема. Как ще го Имам вземеш? гениален бизнес план. Какъв? Ще събора на ново сектора на стадиона, Така ли? ще дигна една козирка, ще сложа под нея 3 маси и пластмасови, Да. с по 4 стола, ще продавам кебабчета по 80 стоинки и ракия в пластмасови чаши и пак ще печеля повече пари, отколко взема сега Левски от билети. Ето, запомнете го. Добре, няма ли друг начин за спасение? Нема, баце! Как да няма? Има друг начин. Нема, Фантомас, нема такова Не ми нещо. викай Аз, Фантомас. Са в събота беше голема задушница. Трябваше да почетем мъртвите. И раздадох варено жито за Левски, за ЦЗК и за Ботев Пловдив. Чакай бе, кога стана на Божен Пайтил? Кога стана на Божен? Като одих до Троянския манастир, бац. Там те. Кога Извади преди една седмица, 2-3 месеца, не помня кога водих, извади едни люти реки и след 15-та големата казана, някак нашмуках, че не можа да си стъпа на ръцете и се възвисих. Какво си направил? И за последно се бех докосвал до религията, само когато гнясах Виктория Бекъм 11 пъти и тя викаше "О май гот, о май гот". Чакай бе, жената... Тогава за религията "О май гот, о май гот". Ма жената не тъли паща, че кръстиш, бе. Бържи, Гацо, бърже, темпо. Жена... Кого Мани е вика? тази жена ми, бе. Тя не Оня те- ден попа от Троянския манастир ме пита, отричаш ли се от сатаната? Викам, не мога, баце, имам 3 деца от нея. Къде се отрича? Дали се отрича? Кажи. Бе, тя не те ли ревнува, бе, жена ти? Много ме ревнува, ама още ми е на вид. Как ще ти е на покъп Те начин? така те оня вика, Гацо, кога ще ме правиш Барселона? Ай така. Питаме, как да те направя на Барселона? Тя вика, тъй, да магнясаш 4-5 пъти на след Париж, това е. Добре, бе. Вярно ли, че Валери Божинов щял да ходи да играе в Китай, ма във втората китайска лига? Това вярно ли? Верно е. Защо? Защото е верно, ама мисля, че ще му е по-трудно да се адаптира към Китай, отколкото на мен към трезвеността. Те това ще му. Оня ден ми вика, Гацо, сложна работа. Вика, пише на една китайска сладорана, малко коте секс има ли? Кой пише това? Ти ли бе? Оня бе, Божинов бе. На Пише китайска китайка, сладорана ли малко бе? коте секс има Абе, ли? айде бе. Той ще Пиша го пише. на китайски, Абе, бе. това не е